Майка ми има смартфон, което какво означава? Тя може да пазарува за всички хора, които познава. Защото тя може да направи снимка на някоя дреха. И примерно ще види някаква рокля, ще я снима за комшийката, ако й хареса да я купи. Хора, както майка ми има телефон, почнах да получавам странни съобщения. Вървя се изведнъж, получавам съобщение, снимка на Яке. И съобщение, харесва ли ти? И аз пиша, не. 15 минути по-късно, майка ми се е снимала с Якето. И аз си пиша, не ми пращай повече. Месец по-късно, снимка на Дънки. Харесват ли ти? И аз пиша, не! Какво си мислите? 15 минути по-късно, майка ми в Дънките. Изглежда оплашена, може би краде тия Дънки. И аз си пиша, спри да ми пращаш снимки. И си мислих, че е спряла. Обаче хора, месец по-късно съобщение от майка ми. Отварям го, какво да видя, снимка на Бански. Викам, харесват ми! Взимай!